Няма се даде лесно да го видиш. Не. Сега ще набие так под лодката. Много тежи, човек. Това са много мощни тласки. Това не е хич малка риба, да ти кажа. Но не мога да пристигнат, не съм пешкал, кой знае какви големи са само да пристигнат. То винаги има първи път. 10 кила и за тук бъдат. Зор! Знаеш къв зор дава, ти жо? Нема вадене. Нещо ковнахме големо. Нема набива много мощно под лодката и не мога да го видиме.